Органите на реда са иззели от дома на 64-годишния стрелец Стивън Падок в Лас-Вегас 18 огнестрелни оръжия, взривни вещества и големи количества амуниции. По-рано в хотелската му стая е намерено голямо количество оръжия, но не е известно кога и как ги е пренесъл там. Смята се, че Падок е отседнал в хотела на 28 септември. Според властите, убиецът е вълк единак. В неделя вечерта в Съединените щати беше извършено най-кървавото нападение в последните години, след като счетоводителя Падок откри огън от 32-я етаж на хотел Мандалей Бей по време на музикален фестивал, който се е провеждал на централната улица Лас Вегас Стрип. Към момента ФБР не е установило връзка между нападателя и Исламска държава, въпреки че джихадистската организация пое отговорност за атаката. Известно е обаче, че няколко месеца преди атентата нападателя е приел ислама. Органите на реда съобщиха, че 64-годишният мъж се е самоубил още преди полицията да стигне до него. Първоначално те издирваха и жена, за която се предполагаше, че може да е свързана с Падок, но в последствие властите съобщиха, че тя не е заподозряна и няма да бъде разследвана. Преди да се пенсионира, Падок е работил като счетоводител. Имал е правоспособност за управление на лекомоторни самолети и е притежавал два летателни апарата. Съобщава се още, че е имал психологически проблеми. Шефът на полицията в Лас-Вегас, Джозеф Ломбардо, го описва като озлобен човек, който е целял да нарани колкото се може повече хора. Има информация, че Падок е извършил няколко транзакции за десетки хиляди долари, свързани с хазарт. Не е известно дали те са били свързани с печалба или с загуба. Държавните флагове в Съединените щати бяха спуснати, а емблематичната сграда Empire State Building изгаси светлините си в памет на жертвите. Лидери от цял свят изразяват своята съпричастност във връзка с трагедията, а броя на жертвите продължава да расте, тъй като много от пострадалите са в критично състояние.